Здравейте всички! Днес ще направим нещо интересно с Иво. Ти си в другия. Аз имам траекторията. Лапи барпота. Човек има бани отдолу, Ето точно, аз за нея ти говорих. Ето такова банята. Дами и господа, Decoy Battle. За първи път в историята Decoy Battle. Ама то пак ще разкровам. Ще теми. Да, много. При мен нищо не се вижда от траекторията, бе. Аз нямам територия. Трябва да се махне траекторията. Надявам се въобще да се чувам, брат, защото... В клипа да се чувам. Виж в банята такова в това. О, Веро като щипалки. Веро като щипалки. Капан за мишки. Колко кръв си е? 80. Колко си е? 60. О, напи ми хедшот с Decoy. Още един хедшот. О, това го измиха много. Че, това е много жалко! Ще умра скоро. Мале, знаеш, официално ще бъде най-жалкото умиране в историята на CS. О, ме гъбрах, бе. Умирам. Жив си, бе. Назвините от цели. Не мога да цели, бе. Умирам. Не колко си, бе? Не колко си. Не малко. Аз съм на 2. Аз съм на 23. Какво е, човек? Самоубих се. Вземи. Аре, бе, човек. Чекай, си бях купил граната. Аре, купи си граната вече. Аре, купи си. Аре, аз те чакам. Това сигурно ще бъде най-краткият рунд в историята на човечеството. Казвай кога на 3. Аре. Като кажа Алахо на Акбар, на Ато от Акбар ги надо. Хубаре. Аре, Алахо Акбар! Омага! Yes, бе. Омага, фак. Ти целя, бе? Това не е много кръв съм, бе. Аре, си му готов. Аре. После с фашки. Аре, после с фашки. Си молотов. Хубаво. Опа, чай, не знам къде съм. Аре, тука е в това цялото искаш. Тука е, къде си? Къде си? Ти къде си? Кенеф ли си? Не, ето ма. Кенеф си. Ето къде е в това цялото да имам. О, аре, кай, кай. Аз съм в дрешник. Аз почвам от тука. Алахо Акбар! Опа, фак, без да искаме тази граната. О, фак, чай. Дем! Ама ти... Чай. What? Аз си му убий след тебе тук. Аз бих ме. Иш ли някакъв отвънка, човек? Аре, отвънка с гранати. С гранати, окей. Не, с гранати, как си го прави. Аре, човек. Човек, къде си? Човек, как ме оцелваш? Се едно играем народна топка, бе. Бе, колко ще е, жалък? На 40. Вече на 30. Майко, бе. На 30. Аре, бе, искам я забия поне на нещо. Ти ме приведнеш. В Decoy-овата му.
кръщен achievement. Това беше така равностойно. Ай с мотовилки, искаш ли? Ай с мотовилки, там ли? Да. Не може, ай. Това същам как няма завърши добре, бе. Ама пези си само от това дълно. Хубаво е, приятелно. Мале, мале, мале. Много малко съм човек. Къде си? Ти къде си? Не си Деба! Не бях. А ти как си взел тук? Къде съм си взел тук с малко? Аз бъни колко му против мухотов. Аре пак, аре. Ти ходиш по краищата, желай. Не, а ти краищата къде че ги мухотовкаш. Аре да. Аре. Много бърсто бих, май. Ами колкото стига? Ей, снах. Колко са? Аз съм на 55. Е, браво, много съм. Какво ще правим са? С флашки? Флашки. Чай, това ще не е. Това ще бъде много дълго. Е, аз не съм умрял, ме. А, добре, бе. Чай. Е, аре. Къде съм, ме, човек? Това сигурно ще бъде любимата игра на Охан Мората. Къде съм лъчен? Стига, бе! Уцелих ли те, бе? Не, лъчен. Аре, който пръв вземе демич на другия? Ама не, той няма видно колко къде се, бе, бе. Не знам какво мята, бе, човек. Взех ли ти демич? Да, ма ми вземе. Да, вземе. О, бро, те пръсне, дай проръжай. Опа. Еее, какви стия, бро? Не, без искам, защото аз не умрях преди рунд. Аре, флашни, ме. Е, стига, бе. И ти му отсърбиш. Даже ми взе три кръв. О, хвата. Къде е само, бе? Къде е само? Стига, бе. Къде съм, бе? Къде съм, бе? Чекай! Кво правя? Ши... Е, че... Чек! Къде си? Оцели грита, бе! Само да. Гей сега, аз призмалко, призмалко. Ху? Гей сега. What the fuck? Кво беше идеята на... Ох. Къде съм увече? Ау. Най-смешно, че моята флашка ме флашна, мене твоите те флашнате, бе. Но се обръщаме, нямаме друг избор, сеш се. О, бекфаш е така. Чай, ще направим поп-фаш е така. О, къде си? Чекай, ако тази фашка е винаги отгоре, винаги ще фаш. Опа, не искаме те фотовилка, че. То горе, геса, то горе, дори не мога ми вземеш, де ми само мръсотики ми правиш. И това мета не се оцелих ме. Къде съм, опа, чай? Чай, че бе си поизвам. Къде съм, бе? О, оцелих. Ау. Въпрос трябва... Това просто трябва някой гледа така от фърст... от фри камера, не си? Верам, че. Не знам къде са. О, мога ти. Точно пред лицето ми падна, паш.
И двамата ли са от веки, да? Колкото си? Ау. Две. Или едно. Само знаеш какво ми е? Някой от коми примигна и те гледам как държиш флашка, обаче той преди 5 минути се заложи от това, брате. Е, завърши. Това лето ме флашка се случило преди 100 години, брате, обаче. Верно. Е, чето е, защото е флашбек. Бреме, още ми покажа, че държа мотовик. Бе, още ми покажа, че си пред мене, бе, брат. Ехо, бе. Още си пред мене, бе. Къде си? Още си пред мене, бе. Ехо, бе. Ти дори не беше там. Бе, тъмън, знаеш какво пара? Че, спи за мак, спи. Значи... Стига. Значи, се тръгваме така да пра, или пра бъни и тръгвам да обръщам и точно така флашката ми гръмна. После, о, фак, после мой ножка файт да се направи. Аре, само с левия бутон. Това ще е ужасно, това заради новата тагинг система. Ти какво е мяташ така, бъде? Прати бърз стик, човек. Аз дори не съм там, бе, брат. Ти се знаеш, къде се намираш, бе, човек? Това е когато бях в Пловдив, бате, и бях легнал под бар пода. О, мой гад. О, мой гад, човек. О, мой гад, паднах на тубюк. Гледам как някак... Значи... Флаш, на флаш скрина гледам как някаква молотовка, така е. Как някаква флашка лети към мен и ти някакъв такъв ме гледаш тъпо, бе. О, на 12 кръв съм. Бърно ли? Да, нали влезе в молотовка. Ее! Какво там мисля, човек? Виж, какво ти правя, бе? Това е гадно, бе. Задържи съм там. Е, стига. О, оцелих ли? Ясно. Фак. Колко си, бе? 84. Значи, само още 2-3 дена ще играме. Ай, вече. Човек, стига, бре, ешко стига, стига, стига. Ай, просто се убим, човек. Просто ми метни една молотовка. Е, ножка, файс левия бутон.